Здравейте хора, аз съм Тедо. Днеска ще снимам в Ironcraft. Ето, тук с мен е Андрю и той го няма в сървъра. Съм аз. Ето сега ще ви покажа колко съм се развил. Чакай малко. Фак. Тедо, направим ли ма админ? Чакай малко, стига си малък, аз сега си стима малко да мира, бе. Стим, кажете, Хора от YouTube, абонирайте се за човек са дет снима. Да ти да бегем. 4. Да. YouTube. Ей хора, видях си сървъра, ето виж аз колко съм се развил. Виж колко Apple има, ходих на PvP. И тук някакви глупости. Хора, имам тук лекуващи, ама стрелнички си още нямам. Днеска за евенти си ще взема там. Дянам. Има в 20 часа евенти в кобещо. И после от 12 часа. Ето тук някакви глупости. В Ender Chest ми някакъв железен меч. И тук много вълна. Нищо особено. Добре съм се развил. Това тук от евенти. Аз колко вижте аз целя малко хора, тук имам горе, ама ти са направени горе, те да се виждат само на... Аре, те собствени го в брат, ама кой продава дъмно. Хора, как да ви покажа сега варповете, warp and... Аз ще ви покажем 38 варпа са, нищо особено, то ти ях вече сървъра, но як силно смениха спална, ако някой е виждал, после ще ви го покажа. Ето и тук, даже напред, мисля, че може да си да чупите, ама много напред, ама я съм забрал. Аз днеска, при няколко дена, утре ще снимам сигурно. Утре сигурно ще снимам и на ковещо. Ние ще снимам утре в това в кобещо. В кобещо в PvP, да видите ролес, ето, забранено използването на хакове. Аз имам хак, ама не го ползвам за PvP, сега бях, и хостер, ако гледаш този клип, поздрави. И не ми знае скина за Артиспокса. Ето ми изглежда скина. Както и да е, кой продава Рантус. Хора, много тъп хора има. И ще покажем Warp and Enderman. Сега станах. Сутринта снимах, ама се отказах и после легнах. Охо, ако става тук голям кит ще става на тези ендерманчета. Yes, бич. Уиху! Хора, ще мога да събера ендер перлички. Ма, не знам, може да ги ползва за PvP-то, не дявам. Охо, гледайте хора тук. Гледайте, всяко взема и глава на ендерман, аз направо се спукавам хора. Гледайте само. Так. Човек, само ти каза, че аз съм в друг сървър. Браво на тебе, браво. И хора, те ще го качиш в VBOX или YouTube? В YouTube, ти лут ли си? В VBOX ми е тъпо. Човек... В VBOX никой не гледа. Знаеш колко ендер перли имам? Колко?
Ами имам 4 стака и 2. Да. Хора, абе, Бил си на Warp Enderman. как ти човек играеш ли в Mastercraft? Не. Ама играл ли си? Не. Никога. Хора, някой да събирам повече, отивам на Warp. Омага. Остана, бе. What the heck? Остана, бе. Сега как да ще го правя? И аз не знам, хора. Нещо ми се бъгна. Шит! Ко се бъгна, бе. What the heck? Трябва да се принес... Ай, кой чука те, бе? What the fuck? Хора, аз ще трябва сигурно да се преинсталирам Minecraft, защото гледайте как ми се бъгна газета. Газета, много сте яки, много ма кефат фенчетата. Ще стопна клипа, да не ми видите паса. Сори, ама все пак то и лична работа. Офари, добре, аз после сега смена. Аре, вижте ми. Аз после сега смена. Спокса. Ранкрафт, то брат. Те му смениха IP-то или какво стана. На хостером са бъгна компале. Аз хора, той беше. Сега, Warp, кой друг? Чакайте да видя как да си го правят това нещо. Това нещо, как да го правя сега. Чакайте. Сега ще разгледам навсякъде. Ти на БГ, как трябва. Ти с... Анимекрафт ползвам, брат, газето. Ще ползвам и един PvP. Хора, да ни... гледайте, хора, тото и най-якото в света, то... Добре, чао.